Аз ще започна с това, което е актуално за този период. От 1 юли започна приемът на заявления декларации за целевата помощ за отопление. Приемът на тези заявления ще продължи до 31 октомври. Тази година размерът на целевата помощ за отопление е 374 лева и 15 стотинки. Така за всеки месец от отоплителния период от 1 ноември до 31 март се падат по 74 лева и 83 стотинки. Основата за определяне на диференцирания минимален доход, съобразно който лицата придобиват правото за получаване на такъв тип помощ, е гарантирания минимален доход, който се умножава по коефициенти, които се определят съобразно социалния статус на всяко едно лице, което е подало заявление. Отново се наблюдава най-голям интерес към тази помощ в дирекция социално подпомагане Бяла Слатина. Там винаги имаме най-много подадени заявления. Към момента там са приети 3402 броя заявления декларации, а заповедите за отпускане на целева помощ към момента са 2465 броя. Има, разбира се, и отказани 441 броя, останалите заявления са в процес на обработка. След Бяла Слатина е Враца, в която тя по принцип също винаги при нея имаме голям брой приети заявления, декларации. 2151 броя са приетите заявления. Заповедите за отпускане са 1682 броя, отказаните са 173 броя. За всяка една от дирекцията имам данни, които, ако искате, мога да ви ги изчета и сега, ако искате, ще ви ги пусна на справка, нали, да видите. При нас, разбира се, започват да постъпват и жалби от лицата, с които обжалват заповедите на дирекцията социално подпомагане. До момента при нас са постъпили 4 заповеди, ние сме потвърдили 3 от тях, едната е в процес на проверка и обработка. Най-честите причини за отказ на целева помощ за отопление е по-висок средномесечен доход от определения диференциран минимален доход за отопление, или пък в случаите, когато е необходима 6-месечна регистрация в бюрото по труда, такава не е на лице, или пък има продажба на недвижим имот през последните 5 години, като материалният интерес на сделката на лицата надвишава 4500 лева. Това е по отношение на целевата помощ за отопление. По отношение на дейностите по закрила на детето, които осъществяваме и регулираме в регионалната дирекция, можем да отчетем леко завишаване на осиновяванията в сравнение с миналата година. От началото на годината до момента осиновените деца чрез РДСП Враца са 9 броя. Миналата година са били 8 броя. По-интересното е, че надминаваме Министерство на правосъдието с международните осиновявания. Ние вече тази година ги водиме. Към момента за 7-месечен период осиновените деца в чужбина са 6 броя. При нас, както казах, са 9 броя, така че това е една различна тенденция от обичайната, която наблюдаваме през годините. Иначе общият брой деца, които са вписани в регистъра, са 130 броя, 65 са здравите деца и 65 са децата с увреждания. През месец юли са вписани 4 деца, които са във възрастов диапазон от 3 месеца до 14 години. Вие сами разбирате, че за децата, които са на възраст над 7-8 години, определено за нас затруднява процеса при избиране на подходящи осиновители. Общият брой вписани кандидат-осиновители от област Враца, които са, е 26 броя, като през месец юли нямаме вписани кандидат-осиновители. Общият брой кандидат-осиновители, които са вписани при нас от цялата страна и които са с натрупване през годините, е 1362 броя, като през месец юли сме вписали 68 броя. Тоест продължава да се поддържа тенденцията, поне по отношение на регистрите, които се водят в регионалната дирекция във Враца, да се намалява броя на кандидат-осиновителите от цялата страна, които се вписват по принцип и при нас, и в другите регионални дирекции.
Осиновените деца чрез РДСП Враца за месец юли са един брой. Чрез Министерство на правосъдието през месец юли са осиновили две деца. През месец юли сме провели 4 заседания на съвета по осиновяване, разгледали сме 10 деца на тези съвети и сме определили 8 подходящи осиновители, но към момента имаме подадени 2 молби за осиновяване, но те ще бъдат отчетени в следващия месец, не в тази справка, която в момента ви подаваме. По отношение на приемната грижа, общият брой деца, които са настанени в приемни семейства е 107. Броят приемни семейства, които са вписани при нас е 99, а брой приемни семейства, в които има настанени деца е 86. Тук също имаме положително развитие, в смисъл такъв, че допреди 2 месеца отчитахме по 20-23-4 приемни семейства, в които няма настанени деца, а сега са едва 13 семействата, в които няма настанени деца. Провели сме през месец юли едно заседание на Комисията по приемна грижа, на което не са разглеждани заявления за утвърждаване на кандидат приемни семейства, са разглеждани годишни доклади на приемните семейства и в тази връзка нито имаме утвърдени приемни семейства в месец юли, нито пък имаме и заличени приемни семейства. Може би тук е мястото да информирам приемните семейства, че когато биват заличавани по предложение на областния екип по приемна грижа, а не по тяхна воля и желание, ние ги каниме и то писмено да присъстват на заседанието, на което разглеждаме тяхната кандидатура, която ще бъде всъщност заличена, за да може да изслушаме и тяхната гледна точка, а не да се базираме само на становищата, които са ни дадени от областния екип по приемна грижа, както и на колегите от дирекциите социално подпомагане. Често пъти приемните семейства не се явяват на тези срещи, макар че това е и в техен интерес. Разбира се, за нас водещото е становището на професионалистите, които са работили, обучавали приемните семейства, наблюдавали са ги през целия период, но не без значение и становището и на самото приемно семейство. Така че нека да си знаете, че при такива случаи са добре дошли при нас и да се отзовават на поканите, които им отправяме за участие в такова заседание. Проверките, които сме извършили в приемните семейства през месец юли, са били в община Криводол. Там не са констатирани нарушения, условията, при които се отглеждат децата, са добри, няма тревожни обстоятелства.